Здравейте, приятели! Вие сте с Кибермечката БГ и сте с поредното видео в моя канал, което именно, както можете да видите, е Brawl Stars. На Brawl Stars. И така, както може да видите, вече са 2049 купи. В предното видео бях доста по-малко, не помня точно колко, но към 1400 да съм бил. Имам още бrawleri. Днеска отключих Франки и да, само Франки. Да, днеска отключих само Франк, но пак е добре, бе. Чисто тървах телефона. Добре. Така. Също така, ето този Ханк ми се падна. Пак си изтървах телефона. Така, както казвах, този Ханк ми се падна от стар дроп. Можете ли да повярвате? От митик стар дроп, между другото. Още не ми се е падал Legendary стар дроп. Но днеска ще мисля да игра с Франк. И да, може да започвам. Чакайте да си намаля звука. Така, може да започвам вече с геймплеят. Ще поиграя, може би, някой друг гейм мод, не само Soul Showdown, но просто ще играя Soul Showdown. Между другото, извинете, че видеото с фактите за държави се забавя много, просто тази убих. Супер, това е много добре. Между другото, още нямам Брок, нито Роза. Ами то е вече така, като няма кутии. И не е много странно. Айде бе, убий го! Айде! Право ги мачкам с Франк. Между другото, това преди много време, като съм играл Brawl Stars, ми беше любимия бrawler, но аз го нямах. А много го исках и сега го искам. Сега продължавам да го искам, но не чак толкова да ми е любимия. Тук мисля, че имаше един. Не, няма. Айде! Бир го. Мале! Как го заклах просто. Казвам ви, мачкам ги направо всички. Плюс 13 купи. Между тук почнах да ги отварям, защото просто знам, че нищо нямаше да ми се падне без. И от някъде от тук, от 27 до 41 не съм ги отварял на видео. Аз ги шах да ги заснема, ама нищо не ми се паднало, хора. Как да го кача това толкова скучно? И да. Нищо не ми се падна и трябваше да имам второ видео с стари дроповете са пълен скам. Това силно. Предвиждам, че всички видеа, за които отварям стари дропове, ще са скам. Просто надявам се да правя много победи. Да, вау. Дано да стигна някакви много купишни, да има по-интересен геймплей. Гледай сега. Сега ще ги заколя сега тук. Някакви примерно 20 купи. Дано да ги стигна, но не вярвам.
Човек, направо ги... Сега не ми трябва да го убия. Айде, видяхме го. Айде, сега. Бам! И бам! Айде! Мачкам ги, направо ги мачкам. Но се кефя 5 уинстрик. Още не съм си подобрил уинстрика. Както може би сте видяли от видеото ми или може би не сте. Съм ми е 15 уинстрика. И да. Хайде сега да ми... Между другото аз мисля, че отключих и 8 бит, ако не се лъжа. Чакай, той е опасен, Този е опасен. Джин, това е Джин. Аз в момента събирам за него кредит или там както се казват. Бам! Айде! Пратихме го да спин като скуит. Както се казваше, не я знам дали е скуит сега. Айде и е чао. Както каза, чао! Още една поредна победа, не се очудвам. Айде, искам готова стар дроп. Сега като направя тази победа и ще го получа този стар дроп, не се бойте. Да. Мистер Пи, ела ми! Чакай. Ай малко да се отдръпна от тук и да дойда се позиционирам в ето това. Не бе, трябваше още малко на тук да дойдеш бе. Дай, ще да я убия. Не, тук не мога да го убия, не, ужас. Айде. Ти за къв съм помислил Гледай го за къв съм помислил той Мисля, че с уинстрейка ми вече имам за този стар дроп купи. Аре, трепим те. Трепя ли го? Не! Айде! Пратихме го да спин камишонка. Айде и двамата! Трето място си е трето място, не се оплаквам. Айде сега. Айде, пада ни се легендарен. Аре. Вау, 50 коинс. Нали да? 50 коинс ни се падат от този стар дроп. Право прелесно, аз за това си мечтаех. Така малко по-бавно ми среди този път. Айде! Него този слабак. Ми става тъжно, като ги видя колко са... Ето да го убия. Гледай ги колко са слаби. Кътя. Има и някои по-сил. Не, просто провалите са леко слаби, като че ли. Не го оцелих. Бам! Първо мечката, после тай.
Айде сега да го трепя и той. Сам дано да не е роза. Ако не е роза или не знам. Между другото, защо не знам. Ало, 8 бите. Гаден! Между другото, ако беше роза, ще да я убия, не знам. Айде сега го убиваме и бам! Този не беше много слаб, но аз не му дава време да ме убие. Да. Ай сега... Плюс 15 купи. Искате ли малко? Малко ето. Аз малко си го поразцъках този евент. Мисля, че евент. Така, да, евент. И не е чак толкова зле. Като цяло игра само него, малко Броубол и Джем грабнал малко също. Ще повесига, трябва да внимаваме. И айде стана бой сега тук в този храст. Не, айде, газа ги тези шипове, голяма работа. Обаче и тяхния отбор има Франк. Ай! Чакай се, тяхния Франк да купи. Ей, направо го заклах. Това беше трудно. Малко трудно си победих. Айде! Ако не съм стар плеер, не знам кой ще е. Много ясно. Ще съм стар плеерчето, но трябва да се съгласят за още една игра. То явно аз няма да се съглася, защото не ми дава тази опция. Да, готин е евента, ще го поразцъкам още малко. И дано да победя, защото уинстрика ми ще стане 10 и се надявам да стане повече от 15. За да се мина уинстрика. Да. Пих го. Сега имам супер ми е заредени. Айде! Може би този път няма да съм стар плеер. Да, не съм аз стар плеер, но може би ако бях направил още един кил, шал да съм. И уинстрика ми е 10. Ще продължа на Soul Showdown, защото искам да си мина уинстрикът. Право, имам ли загуба това видео, бе? Ако нямам загуба, това ще е доста добре. Надявам се до края на деня да съм стигнал поне 2500 купи. И да. Между другото си поразцъках избул стабилно. Някъде към 200 купи го направих. Дай. Жалко, че 8 бит не ми помогна още до това. Къде отиде за? Добре, нека да им го намираме. Тук има роза, която аз казах, че ще ме победи, а сега отивам да я убия. Казах, че тя е доста корава, но
Това не я прави много силно. И пак човек е шоудаун. Биха и тая. Мога да си подобря уинстрика. Това ще е много добре. Докарат на видеото да са поне 2200 купи, сега са ми 159, се лъжа, или 60. Добре, голяма работа, една купа. Една купа, той никой не я гледа. Днеска, между другото, съм направил някъде към 300 купи. Вчера направих към 400 и нещо. Тези дни просто много стабилно почнах да си играя Brawl Stars и затова може би нямаше видео. Невероятно щях да кача, но исках малко на спокойствие да поиграя. То се бит много ма дразни. Айде! Убир го. Много яко го убих. Голям кеф е да игра с Франк. Голям кеф изпитвам. Право не ме е страх също всички. Също най-добрия легенда. Но пак ще ида да го убия. Аре, това пък с един удар пък му взех половината живот. Извинявам се, ако видеото стане прекалено дълго. И да, много победа, кой се очуди. И да... Извинявайте, ако видеото стане прекалено дълго, но... Да... Просто... Изпитвам голям кеф да игра с Франки. Да не сменя бро. Да не изигра една игра с 8 бита. Днеска го взех, защото тук на... Днеска станах 2000. И чакайте се, ми заради. Тук ми даваха 925. Нали, кредита. Силно така се казва, я знам. И да, даваха ми 925 и си взех после това 8 бит и после 700 няколко точки отиха за Франк и от шопа даваха 200 точки, 200 кредита безплатно и аз ги взех и ми остана точно 20 кредита да го взема. Така убир го то. И ми останаха ми точно 20 и те струваха 4 джема и си ги купих. Да, не знам, ще ви го казвам, но да, здобих се с 2 нови бrawlера. Между другото, преди 8 бит ми беше най-новия герой, защото помня, че се взимаше на 6000 купи. Те ми предлагаха да събирам за Стю, който преди, нали, се взимаше на 10 000 купи, ако не се лъжа. Ама, както казах, преди ми беше любимия бrawler Франк и затова го взех. Бих го. И да, мисля, че не сгреших, като взех Франк. Много е добър. И уинстрика ми е 13. Буквално съм много близко.
И затова ще се подсигуря да игра с Франк. Смятам, че е по-добър от 8 бит. Така, това става определено доста дълго видео, най-дългото на Brawl Stars. Другото може да гледате другите ми видеа на Brawl Stars, събраха наистина доста гледания за много малко време, за което изключително много ви благодаря. Пишете между другото в коментарите дали искате видео на FIFA 24. Айде на FC 24, въпреки че никой не види така. Гледайте колко. На FIFA 24 искате ли видеа, защото като цяло аз доста игра на FIFA и може по някой път да снимам видеа. Що не? Да, що не просто да снимам? Това кучето Ръфълс или как се каже ги оставате, тъй че може да е той останали последно. Ау! Да, точно той! Не е той. Не е той, това е Бул. Още една спечелена игра, за да си изравня уинстрика и още това за сега няма да го взимам, защото са първи. И още 2 победи, за да си мина уинстрика. Тук ще се крия в храстите. Сори ако ви ще ви е скучно да го гледате го скипнете, но просто не искам да рискувам. Съм дано да не дойде, защото е опасно. Не, тук стана много опасно. Още 2 човека да умрат, моля ви, убийте се там. О, не, мене не ме докосва. Крия се и тук, крия се. Моля ви, още един убийте. Моля. Не, моля. Молете се да ми се запази. Yes! Добре, нов скин на Дарио, който е изключително готин и мог на повече. Така, хора, не съм си изгубил уинстрика, но не съм го увеличил, така че отново трябва да треперя. Да. Въпреки че аз не треперих. Определено започнах да плямпам някакви глупости. Ето тук се крие. Супер. Ако може да не ме закачате, ще е направо перфектно ще. Така. Айде убийте още. Сега даже може да тръгна и аз да ги трепя. Това Dynamite мисля, че ще е лесна плячка. Тук тръгвам, защото да, прекрасно стана направо. Нямаше колко по-добре. Сега ако го убия и то Dynamite, ми избяга добре, няма да се занимавам с него. Крия се фейтва храстче. И всичко е топа направо. Направо всичко. Как ми взе толкова много демидж, бе? Добре, убихаме. Кажете ми, че това ми вдига уинстрика. Моля. Yes, бе! Така, това е само една игра, нали? Няма как всичко да се обърка.
Ма просто това е една игра, няма как всичко да се обърка. Между другото не знам дали в началото на видеото уинстрика ми беше 0, нищо. Така че ако е било 0 ще е много добре. Просто мисля, че е по-лесно се печелят игри на толкова малко копии. Мисля, от 2000 не са чак толкова малко, но вече силно има хора с... Да знам колко. Да съм повече от 50-60 хиляди копии. Което не знам как е възможно. Къде са в този хас? Не ме интересува просто. Просто не ми трябва. Айде убийте още един и аз тръгвам да убива. Айде. Обещах си го, отивам да убия. Айде, супер, супер! И вече мисля, че се подобрих уинстрикът и даже да ме убият. Да, даже още по-добре стана. Добре, айде. Той аз ще ме убие. Или пък не. Оу. Това беше... Това беше добре добре бе. Уби ме, но подобрих се уинстрика. Да, 16. И да, хора, смятам това да е за това. Смятам това да е за всичко от видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се много мощно, лайквайте, коментирайте. Аз бях Кибермечката БГ. Чао и до следващото видео.